Уважаеми гости, дами и господа, любовта е магия, любовта е щастие и огън. Тя е това особено усещане, че някой някъде мисли за теб и е готов да те дари с цялата нежност на света. Любовта е светла, крехка и прозрачна, като ангелски криле. Казват, че най-добрите и красиви неща на земята не могат да се видят, нито да бъдат докоснати. Те се усещат със сърцето. Сигурен съм, че това важи в пълна сила и за най-чаровната двойка на Нова Загора. Семейство Станкови, нека ги аплодираме! Сега, преди да ги посрещнем, ще ви помоля да станем всички на крака и да приветстваме техните родители. Уважаеми гости, дами и господа, посрещаме свекъра и свекървата, семейство Диана и Динко, тече ми шумни аплодисменти! Живи и енергични аплаузи и за тъща и тъщата Виолета и Христо Симеонови! Става все по-горещо! Каним кумовете, Ваня и Иванка Врънкови! Уважаеми гости, на 6 септември, 6 години след романтичното начало между Петя и Милен, любовта им израсна до ултара и сега гордо ги устояваме с приза най-щастливите младоженци на планетата. Посрещаме Петя и Милен Станкови! Всичката хубост и радост пленило. Двамата са си лика прилика, като два страха и влика. Двамата млади, пременени, един за друг са родени. Един в друг влюбени, влюбени, вярно и примерно. Скъпи младоженци, вие минахте по бялото платно сило на вашата чиста и неогранена любов. Сега приемете залък със сол от майчината пита, замесена с много обич и вяра в доброто. Нека сега да се храним и кумовете, най-сериозните отговорни гости на това тържество. Сега приемете и залък с мен. Приемете залък със смет и нека той бледнее пред сладостта на вашата любов. Сега ще захраним и кумовете. Защо не ги аплодираме? Уважаеми гости, сега идва ред на шампанското. Готови сме да го отворим.
Сега ще помолим първата глътка да отпие кума. Куме, моля те, маничко, само отпи. Какъв е вкуса? Горчив! Сега какво ще кажем? Горчив! Сега нека съберем чаши в една празнична и красива здравица. Сега, скъпи младоженци, погледнете се в очите. Отпийте глътка пиеливо вино и си обещайте, че ще прекарате остатъка от живота си заедно. Пийте до дъно и чупете. Чупете смело и решително! Давайте! Нека с броя да чупените проценти се мъжат щастие при децата в вашия дом. Уважаеми младоженци, вие спряхте избора си за кръстници на семейство Кавракови. Те са хората, които ще ви напътстват и ще ви дават мъдри съвети винаги, когато се нуждаете от тях. Те са вашите най-близки приятели, които ще вървят с вас рамо до рамо и ще ви вдъхват кураж и увереност в трудните моменти. Сега вече сте напълно готови да поемете смело и същевременно разумно по пътя на вярата, надеждата и любовта. На добър час и горчиво! Сега спокойно можете да вземете своята места на празничната маса. Уважаеми гости, това е един изключително трогателен момент. Свекървата и къщата събират сладеното платно и по стара българска традиция сега ще го предадат на булката. С пожелание в новия дом да отгледа здрави, умни и красиви дечица. И с това платно един ден и тя снаха да среща. Моля за вашите аплодисменти. Уважаеми гости, редно е първият тост, първата на здравица да го отправи кума. Той е подготвил своите празнични мили думи към младоженците. Доколкото разбрах, няма подготвена предварително реч. Ще импровизира, сигурен съм, че е добър в това. Заповядай. Добър вечер на всички. Искам да поздравя всички от името на младоженците и от наше име и да ви благодаря, че присъствате тук на този прекрасен празник. Нека да се събираме само по такива хубави поводи. Въпреки всичко, с дълбоко прискърбие ще съобщя, че днес Министерството на вътрешните работи загуби един от най-добрите си служители. Да, разбира се, в шегата. Сега, принципно, когато ми казаха, че аз ще помогвам, приех нещата при сърце и доста насериозно. Разбрах, че трябва да кажа реч. Всъщност, знам го и от предишен път. Затова седнах пред компютъра и почнах да ровя в интернет за някаква реч, но така и не намерих нищо, което да не е достатъчно банално и изтъпно, и затова реших да кажа няколко думи, които ми дадат много. Така да се каже, каквото ми е на сърцето, това да ми е на устата. Общото правило като цяло е, че човек колкото и добре да живее, се жени. Надявам се и ви го пожелавам от все сърце, вие да сте най-голямото изключение от това правило. Пожелавам ви най-голямото щастие, което можете да постигнете, което изобщо е възможно да се постигне.
В ритуалната зала, доколкото си спомням, жената каза, че никой не може да ви обещае така безоблачни дни, безпрепятствен път. Никой не може да ви го обещае, но аз ви го пожелавам. Пожелавам ви всичко най-добро, да сте живи, да сте здрави. Нека да носите много гордост и щастие на родителите си и нека да се радвате на поколение, което да ви носи на вас много радост и щастие и повод за гордост. На здраве, да сте живи и здрави! Куме, предлагам ти обаче отново ти да го кажеш това на здраве, на гостите, най-вече на младоженците. Уважаеми гости, предполагам се досещате какво следва. Именно добрият ритуал за разчупване на питата по стара българска традиция ще го изпълним и него. Какво обаче трябва да направим първо? Да поканим младоженците и техните кумове при нас. Ще помоля кумата да вземе питата без самия поднос, направо питата. Внимавай, защото е много крепка. Давай, внимателно. Държа подноса. Сега да кажа и на кума, който произнесе най-приятната реч, която съм чувал куме. Сега твоята роля е на арбитър. От теб зависи, ти си човека, който ще ги напъса, както казахме малко по-рано. Така, правилата са ясни. Взимате питата, виждам, че е много крехка. Затова, преди това, искам да питам, има ли агитка на булката? Нека да чуем подкрепата за нея! Хайде се пи още, искам отново да чуем подкрепата ви за булката! Къде са феновете на младоженеца? Така, тук има някакъв елемент на съревнование. Добре, още веднъж, феновете на булката! И сега феновете на младоженеца! Ще ви помоля да бъдете изключително внимателни, тъй като е изключително крехка самата пита. Хващате я по средата, от тук някъде, вдигате нагоре над главите си. Арбитъра, типично по полицейски, надявам се справедливо, да ги придържа ръцете им до момента, в който им даде възможност да чупят. Сега, хванете питата. Куме,